За първи път ли скачаш Порше? Да, за първи път ми. Знаете ли кои са Mobile Fox? Да. Мога да ви повозя в една кола. С каква кола бихте предпочели да се повозите? Порше. Бих ви повозил в Поршето на Mobile Fox, което сега подаряваме за черния петък. Ако някой от вас има кейс на Mobile Fox, Имам, да. ще ви повозя. Той наистина има. Ето вижте. От кога си член на Mobile Fox? От година-две. Момчета, прехвърляме се и отиваме към колата да се повозим. Какво ще кажеш за Поршето? Харесва ли ти? Много е хубаво, да. За първи път ли скачаш Порше? Да, за първи път ми. Според теб, какъв е ефектът да караш такава кола? Така, колата сигурно стива вариант да забиеш повече мацки. Разкажи малко за твоите амбиции в живота. Да изследвам мечтите напълно, да се отдавам на себе си и да не съм като всички млади хора, защото ги виждам много, да си потискат мечтите, да не си следват това, което те искат, а се страхуват от мнението на околните. Какъв съвет бихме дали на младите? Ами да внимават по пътищата и да не се правят на филмари. Какво би казал като за финал? Преследвайте си мечтите и си купете кълъв от Mobile Fox да спечелите това Порше, в което се водят в момента.